Доктор Топчинска, често принасят пациенти с оплакване за черни точици, които плуват пред окото, най-често ги забелязват на по-светъл фон, паячета. Опасни ли са те или по-скоро безобидни? Току-що получих много добър въпрос от доктор Думанова, което ме подсеща, че е хубаво да споделим с пациентите доколко са опасни плуващите, така наречените плуващи мътнини в стъкловидното тяло, които пациентите могат да виждат от най-различни форми. Те могат да бъдат като точка, паяжина, запетая, с много различни форми. Характерното за плуващите мътнини е това, че те се движат с погледа и може би това ще бъде първият въпрос, който ще чуете от вашия лекуващ офталмолог, когато влезете в кабинета с тези оплаквания. Когато имаме плуващи мътнини, основното, което стои като задача пред вашия офталмолог е да реши, да провери, да прегледа окото, дали наистина това са стандартните плуващи мътнини в стъкловидното тяло или са симптом на някакво друго заболяване. За целта той ще прегледа вашето зрение, ще види предния очен сегмент и в последствие задължително ще разшири зениците на окото, за да може да огледа подробно периферията на очното дъно. Разширяването на зениците, знаете, се случва чрез накапване с капки. В повечето случаи вашия офталмолог ще използва специална контактна леща, която се поставя върху окото след накапване с анестетик. Тази контактна леща се казва Goldman и затова този преглед се казва оглед на периферията на очното дъно с Goldman. Не е нещо страшно, не е нещо толкова неприятно, освен че е свързано с по-силна светлина по време на прегледа, но така вашия офталмолог ще може да види цялата периферия на окото, за да прецени дали няма някакъв друг проблем. Аз много често обичам да казвам на пациентите, че когато гледаме очното дъно на тясна зеница, все едно гледаме през шпионката на вратата, а когато разширим зеницата, отваряме вратата и влизаме и виждаме всичко много по-ясно и много по-добре. Така че не се притеснявайте от прегледа с разширяване на зениците. При тези случаи това е категорично предпочитано. И в крайна сметка е важно да кажем, че когато лекарят установи, че това, което имате е наистина само плуващи мътнини в стъкловидното тяло, това не е нещо страшно, не е нещо опасно, това е по-скоро процес свързан с възрастта или с някои изменения, които се случват в очите, например при по-късогледите пациенти. Има добавки, които могат да се пият през устата, за да спомогнем по-бързото резорбиране на тези мътнини. Но това вече ще бъде съвет от вашия офталмолог, след като минете такъв преглед. Можете да чуете доктор Думанова с малко по-подробна информация за това какво е стъкловидното тяло, каква е неговата роля и защо то е важно. Стъкловидното тяло е с гелоподобна структура, разполага се между лещата и ретината. Съставено е от вода, почти 98% хиалуронова киселина и колаген тип 2. Кога са опасни подвижните плуващи мътнини? Когато се забележат по-голямо количество от пациента и когато има светкавица. Това може да говори за дегенеративни промени в периферната част на ретината и е задължително да се направи оглед с Goldman. Чрез оглед с Goldman се дава възможност да се погледне не само централната част от ретината, която виждаме, а и нейната периферия. Огледа с Goldman позволява оглед на цялата периферна част и би могло да се забележат периферни дегенеративни промени. При наличието на такива, по преценка на вашия лекар, би могло да се направи лазерно лечение, което да предотврати бъдещи отклепвания на ретината. Не е задължително това да е опасен симптом, но е важно да се направи профилактичен преглед при офталмолог, за да се провери, ако има нещо спешно и то да бъде коригирано на време.